тук е, това е безумна красота. Аплодирайте много силно Любо Киров. За всичко това, което се случва тази вечер, то просто е магично. Нямам думи. Едва сега започва всичко. Михаела е човек от новото поколение, който аз подкрепям през цялото време. Тя беше малка, после порасна, все пак е малка. Не мога да разбера как става това. Винаги аз се изпреварвам по някакъв начин. Това е ужасно. И не съм се сетил, че хората като растат също и аз пораствам. Така се извежда. Какво ще кажете? Добре ли е, Любо? Като баща. Дами и господа, Михаела Маринова направи една песен, на която тя е автор заедно с Ангел Ногеров. И аз като я чух, казах, това няма как да мине без мене. Това парче е жестоко. Няма как да не се включа въобще. Не си мислете, че няма да има версия. Дами и господа, с Михаела ви представяме Вселена. С първи път на живо Пловдив тази година Вселена, една малка вселена от талант. Михаела Маринова, дами и господа, аплодирайте много. Благодаря ви много. Любо, обичам те, Любо. Ти си моята вселена. Ти си. Аз за тебе пея тази песен, не знам дали знаеш.
това съм направил на него. Готови ли да пеем заедно? Три, за мен си свобода. За мен си свобода. Три, за мен, да. Лесно, лесно. Три, за мен си свобода. Остана в вашите ръце. Посрещнете с едно парче, да се казва стъпка напред, дами и господа.